Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Детелина Стефанова Николова. От племен съм. С теб лекуваме диабет. Ти отдавна имаш диабет. Да. Диабетичка съм от 9 години. Така. Аз ти давам билки за диабета. Би ли разказала как се чувстваш от билките, как се чувстваш от лекарствата и да направиш разлика? Да. Откриха ми диабета преди 9 години. Да. Изследванията бяха с много висока захар. Колко беше захарта? 20. 20. Достигла съм до 23. До 23 си. В болница не съм влизала, защото разбрах за вас. Така. Дойдох при вас, дадохте ми билки и започнах билките от първия ден. Отказах лекарства. 3 години бях на вашите билки. 3 години аз поддържах нормална захар. Редовно пиех билките. Долу говоря, какви стойности? Стойностите бяха 8, 9, свалих на... Стигаше до 10, 12 и отново свалях до 6, 7... Това нещо поддържах. Значи, 3 години. 6-7 вече да. Се счита за нормал. 6-7, 3 години поддържах. И наистина, аз пожелах да взимам лекарства. Сега почна да взимаш лекарства. Какъв е резултат? Започнах да взимам лекарства и прекъснах билките известно време и захарта отново започна да се вдига. Заедно с лекарствата започнах отново билки. Така. Захарта започна да спада пак и сега, в момента, направих профил с билката, захарта ми е 6. 6? Да. В рамките на нормите? В рамките на нормите. Когато прекъсна билките, захарта се вдига. Между другото, аз намалих хапчетата. Значи на тебе билките ти помагат повече, отколкото хапчета? Да. Аз намалявам хапчетата, продължавам с билката и захарта ми се нормализира. Много ти благодаря. Много съм доволна. Ще го пускам това на мои пациенти да добият представа. Вярвайте, хора, билката помага и не вреди. Билката не вреди на никакви органи в организма. Билката действа точно заболяването, което имате. Много хора, зрението им отслабва от диабета при тебе. При мен е много добре и нямам никакви увреждания. Да. За разлика от сестра ми, в едно и също време откриха болестта ни. Сестра ми не взимаше билки, сега преди няколко дена вече се увери и започна билките и тя. Но зрението... Зрението ѝ се увреди, предстоящо е лазер лечение и сега се увери, че заедно ни откриха преди 9 години диабета, аз с билките съм много по-добре от нея. Нямам сърцебиене, нямам увреждане на сърцето, нямам високо кръвно. Забележете, нямам високо кръвно. Всички диабетици са с високо кръвно. Аз съм с нормално... А сестра ти тия неща ги? Сестра ми има увредено сърце, увредено зрение и високо кръвно. Непрекъснато поддържа. В един, същи ден не откриха диабета при 9 години. С тази разлика, че аз започнах билките, 3 години бях на билки, диета и продължавам от тогава с билките, намалявам лекарствата и сега съм добре. Сестра ми е с увредено зрение, предстоящо е лазер лечение и това сега е много... започва билката вече, но с закъснение, мога да кажа. Това е хубаво, че ние направихме паралел между човек, който не е пил и да. Човек, който е пил билките. И в едно и също време открит диабета. Да. Много ти благодаря.